Държавните бази по Черноморието, които трябва да приемат украинските бежанци, бързо изчерпват капацитета си, показа проверка на BTV. В същото време в Елхово започна настаняване на майки и деца в фургони. В базата на БДЖ в Приморско вече има настанени около 150 бежанци. Колко места имате още? Може би още 100. Обещали са да поемат някакъв ангажимент, или климатици, или други отоплителни уреди, но казвам ви, базата е стара и няма да издържи. Повечето стаи с по 2 или 3 легла и климатик. Очень холодно, ночью мы одеты и спим. Много е студено. Вечер спим облечени. Климатикът е стар и не работи. Не работят, все старо. Алена и дъщеря й са били за кратко през лятото в тази база, после в детски лагер. Заедно с стотици други бежанци, те излязоха на протест с молба програмата да продължи при досегашните условия. Там няма интернет, там зимата няма как да си живее, студено е. Тези бази са стари, става течение духа от всякъде. Ще трябва да инвестираме още малко в техника, за да отоплим общите части, но не е толкова, колкото държавата ще трябва да инвестира в една база, за да я пригоди. В буферния център в Елхово от хотел в Созопол вчера са изпратени 35 бежанци. Сред тях 11 деца. Настанени са в фургония, храната осигурена с кетеринг от община Елхово. Ако ни бяха обещали такива условия в началото, естествено по-добре да бяхме останали по домовете си. Под обстрел, но вкъщи, защото сами разбирате колко е тежко с деца. Според областния управител на Ямбол, украинските бежанци ще пребивават в лагера временно, докато бъдат пренасочени в държавни бази.